Високото кръвно налягане е сериозен здравословен проблем, който често остава скрит, докато няма сериозни усложнения. Може да бъде наречено тихият убиец, защото често симптомите не са явни, но причинява сериозни увреждания на тялото. В това видео ще разгледаме какво всъщност се случва с тялото, когато кръвното налягане е много високо и как можем да се справим с това състояние. Когато кръвното налягане е високо, сърцето трябва да работи поусилено, за да изпомпва кръвния поток през артериите. Това увеличава натоварването върху сърцето и кръвоносните съдове, което води до тяхното износване. Кръвоносните съдове се стесняват, губят своята еластичност, което води до различни сериозни заболявания като инфаркт, инсулт и бъбречна недостатъчност. Една от първите последици на високото кръвно налягане е увреждане на сърдечния мускул. Когато сърцето работи усилено за дълго време, то може да стане по-голямо и слабо, което води до сърдечна недостатъчност. Възможно е да се развие и атеросклероза, натрупване на плака по стените на артериите, което ги стеснява и затруднява кръвообращението. Това състояние може да предизвика сериозни проблеми като инфаркт или инсулт. Високото кръвно налягане също води до увреждане на бъбреците. Бъбреците играят важна роля в регулирането на кръвното налягане, като филтрират отпадъчните вещества от тялото и помагат за поддържане на водния баланс. Когато кръвното налягане е постоянно високо, бъбреците започват да се увреждат, което може да е причина за развитие на недостатъчност. Това състояние може да изисква лечение с лекарства или трансплантация на бъбрек. Друг сериозен проблем, свързан с високо кръвно налягане, е увреждане на зрението. Кръвоносните съдове, които подхранват очите, могат да се увредят, което води до зрителни проблеми. Високото кръвно може да стане причина за увреждане на ретината, което води до загуба на зрението, ако не се лекува на време. Освен това, високото кръвно налягане понякога води до отлепяне на ретината, което е спешно състояние и изисква незабавна медицинска помощ. Няма да подминем и последиците върху мозъка. Постоянно високото кръвно налягане увеличава риска от инсулт. Артериите, които снабдяват мозъка с кръв, могат да се блокират, което води до мозъчен удар. Освен това, високо кръвно налягане може да повлияе на когнитивните функции и да увеличи риска от развитие на деменция и Алцхаймер. Как да разпознаем високото кръвно налягане, когато симптомите не са очевидни? Някои хора може да изпитват главоболие, умора или затруднено дишане, но при много хора няма никакви сигнали, докато не се случи сериозно здравословно събитие. Това е причината, поради която редовните прегледи са толкова важни. Ако не се лекува, високото кръвно налягане често води до трайни увреждания на тялото. Какво можем да направим, за да се справим с високото кръвно налягане? Първо, важно е да следим редовно кръвното си налягане, особено ако имаме други в семейството с този проблем. Здравословното хранене, включително намаляване на приема на сол и наситени мазнини, може значително да редуцира кръвното налягане. Храните, богати на калий, магнезий и антиоксиданти, като зеленчуци, плодове, бобови растения и ядки, са изключително полезни. Редовната физическа активност също играе ключова роля за поддържане на нормално кръвно налягане. Дори разходки и леки тренировки могат да помогнат за подобряване на циркулацията и намаляване на стреса. Стресът е основен фактор за повишаване на кръвното налягане, затова практики като медитация, йога и дълбоко дишане могат да бъдат много полезни. Не на последно място, важно е да се консултирате с лекар, ако имате високо кръвно налягане. Лекарят може да предложи лекарства, които да помогнат за регулиране на този проблем. Важно е да се спазват препоръките и да не се спира терапията без консултация със специалист. В заключение, високото кръвно налягане може да има сериозни последици за здравето, но с правилни мерки за профилактика и лечение можем да редуцираме рисковете и да поддържаме здравето на сърцето и цялото си тяло. Ако това видео ви е било полезно, не забравяйте да се абонирате за канала и да го споделите с приятели.